Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси, които стават все повече с наближаването на времето до старта на новия сезон във Формула 1. Сега се спирам на една тема, която изпраща Константин Димитров. Не смятате ли, че новата кола на Макларен е прекалено изчистена и опростена, без иновации? Има още няколко въпроса, свързани с новия автомобил на Макларен в Формула 1. Честно казано, не смятам, че новия автомобил на Макларен е лишен от иновации. От една страна. От друга страна, факта, че твърде много прилича на миналогодишни, има своето обяснение в сложността при интегрирането на задвижващата система на Рено в автомобила, който бе изграден от отбора през миналата година. Както обясни Тим Гос, който в момента изпълнява ролята на главен конструктор на Макларен, всъщност проблема идва от това, че ако при Honda, както при Mercedes, турбото и компресора бяха от двете страни на блока, то при Renault всичко е в задната част. Трябва просто да се промени напълно, абсолютно целият автомобил в задната част, скорост на кутия, окачване и така нататък и така нататък. А в същото време Макларен действително смятаха, че са постигнали една оптимална форма на колата в предната част, дори примерно захващането на предното крило с тези много отвори в елементите, които държат предното крило, без единствено дори от екип на Ферари. Така че те имат своите основания да твърдят, че колата им като аеродинамика е на изключително високо ниво и сега просто с задвижващата система на Рено и нейната интеграция в колата, тя да постигнат онова, което не можаха да направят през миналата година. Що се отнася до иновациите, тя да отбележим един изключително интересен елемент, именно задното окачване и по-скоро неговото горно арано. Там има една много интересна българска връзка, но в крайна сметка тази конструкция вече се анализира много внимателно от останалите отбори. При Мерцедес също има една много нова, интересна конструкция на горното рамо на задното окачване, защото, знаете, при забраната на кулската перка, при забраната на малките маймунски седалки над ауспусите, много се промени конфигурацията на въздушните потоци над дифузьорите. Те пък са доста по-големи в сравнение с близкото минало и е много важно да се оформи добре въздуха в задната част. Така че тази иновация, например, оформянето на горното рамо на горния носач на автомобила има изключително значение за аеродинамиката на колата. В новия брой на списанието ни специално сме разгледали формата на този елемент и как това ще влияе върху аеродинамиката на колата. Макларен от много години играят с тези елементи. Още 94-та година, примерно, си спомням как Едвин Нюи в Уилямс беше направил така, че горното рамо променя своята височина в задната си част прямо по вдигането на колелото и създава допълнителна притискателна сила, нещо, което вече е забранено, но в крайна сметка има голяма игра в тази зона. Иначе, погледнат новия Макларен, да, той прилича като конфигурация на миналогодишния, но е всъщност доста различен. Дори погледнете само формата на кутиите за радиаторите, за разлика от миналогодишните, които слизаха и леко надолу, сега просто формата е близка до тази, която като философия имаше Ферари през миналата година, но те са много по-малки, което е доста по-добър знак за аеродинамиката на автомобила, в сравнение с това, което имаше през миналата година. А пък тази форма е свързана с изискванията на задвижващата система на Renault охлаждане, които са малко по-ниски от тези, които имаше при Honda. Така че да видим какъв ще е в крайна сметка резултата от всичко това, което Макларен ще постигне през новата година. Различно е настроението. Алонсо беше обнадежден, Ван Дорме е обнадежден от това, което се случва. Дали при всички случаи Макларен ще се бори отново за местата на подиума, за победите, предстои да видим. Със сигурност обаче те имат много по-висока така летва, към която биха могли да приравняват своите резултати и това ще е представянето на отбора на Red Bull, които в крайна сметка миналата година спечелиха 3 победи. Така че представянето на Макларен, както винаги, е в центъра на вниманието ни преди новия сезон. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.